Американските военни извършиха мащабен удар в Венецуела в събота, залавяйки диктаторския лидер на страната Николас Мадуро, който ще бъде изправен пред сериозни криминални обвинения на американска територия според неофициален обвинителен акт, публикуван от главния прокурор на САЩ Пам Бонди. Главният прокурор Пам Бонди, Николас Мадуро и съпругата му Силия Флорес са обвинени в Южния окръг на Ню Йорк. Николас Мадуро е обвинен в заговор за наркотероризъм, заговор за внос на кокаин, притежание на картечници и разрушителни устройства, заговор за притежание на картечници и разрушителни устройства срещу Съединените щати. Скоро ще се изправят пред пълната сила на американското правосъдие на американска земя в американски съдилища. От името на целия Министерство на правосъдието на Съединените щати бих искал да благодаря на президента Тръмп за смелостта му да изисква отговорност от името на американския народ. Огромни благодарности на нашите смели военни, които проведоха невероятната и изключително успешна мисия за залавянето на тези двама предполагаеми международни наркотрафиканти. Неразпечатаният обвинителен акт се фокусира върху това как Мадуро се е обогатил, както и върху политическите елити, като се твърди, че е партнирал с престъпни банди и наркокартели, които са създали синдикати в западното полукълбо, включително в САЩ, като например Ню Йорк. В обвинителния акт са посочени 6 лица, като обвиняеми, включително Мадуро, съпругата му, сина му и Хектор Ръстенфорд Гереро Флорес, лидер на престъпна венецуелска банда Трен де Арагуа. В обвинителния акт се твърди, че Мадуро седи начело на корумпирано незаконно правителство, което в продължение на десетилетия използва правителствената власт, за да защитава и насърчава незаконна дейност, включително трафик на наркотици. Марко Рубио твитна този стар твит от преди няколко месеца. Мадуро не е президент на Венецуела и неговият режим не е легитимното правителство. Мадуро е начало на картел де Лос Солес, наркотерористична организация, която е завладяла една страна и е обвинен за вкарване на наркотици в Съединените щати. Те буквално току-що го изведоха, бомбардираха определени райони, буквално го взеха и си тръгнаха. Слава богу, нито един американец не беше ранен. Няма войници на терен, няма масивна безкрайна война за инсталиране на нови правителства. Просто штрак. Трябва да се отървем от наистина лош човек, който е заплаха за цяла Латинска Америка и заплаха за нас. Той е начело на цялата венецуелска наркодейност, която се случва в нашата страна от много дълго време. Буквално той е агент на Китай, той е агент на Иран и той е агент на Русия в нашето полукълбо и той ни мрази. И сега е в затвора. Това е стар твит на Джо Байден, който мислех, че е доста добър. Тръмп говори твърдо за Венецуела, но се възхищава на бандити и диктатори като Мадуро. Като президент ще застана с венецуелския народ и за демокрацията. При Байден Венецуела успя само да вкара безкрайно много изостанали от Венецуела в нашата страна незаконно. При Тръмп диктатор, наркотерорист беше заловен и освободи цяла нация. Те не са същите. Така че това е лидерът на опозицията в Венецуела. Мария Корина Мачадо. Сигурен съм, че тя спечели Нобеловата награда за мир миналата година. И това е, което тя каза. Защото тя спечели последните избори, въпреки че всъщност не е президент, защото буквално има диктатор. И не можеш като да спечелиш избори срещу диктатор, това е като цялата идея. Напълно вярвам на стратегията, която президента Тръмп разработва и неговия държавен секретар Марко Рубио. Те много добре знаят с кого си имат работа. Това не е легитимен президент. Това е глава на престъпна структура, която вече беше победена на президентските избори с голямо мнозинство. Така че той губи избори след избори с огромна разлика, но това няма значение, защото е наркотерорист. Просто остава на власт, защото е диктатор. Венецуелската опозиция вече се мобилизира, за да осигури правителствените сгради и да работи за установяване на легитимна администрация. Между другото, тя ще бъде голям фен на Съединените щати. Сигурен съм, че сте шокирани да чуете това, но истински демократичен съюзник, съюзен с Съединените щати, вместо социалистическа комунистическа диктатура, съюзена с Китай, Русия и Иран, всъщност е много по-добро нещо за нас. След залавянето му, народа на Венецуела напълни улиците в знак на радост. За сметка на това, левите активисти в Запада напълниха улиците на САЩ в знак на протест не срещу реалния диктатор, а срещу Тръмп, който освободи народа на Венецуела. Съединените щати свалят Николас Мадуро, диктатор, който превърна Венецуела в наркодържава, и почти веднага какво виждаме в Ню Йорк? Протести. Ръце долу от Венецуела. Ръце долу. Да, същата тълпа на демократичните социалисти на Америка, включително Зоран Мандами. Обадих се на президента и говорих с него директно, за да изразя несъгласието си с този акт и да уточня, че това несъгласие е основано на противопоставяне на преследването на смяна на режима. Викайте силно, за да ви чуят военните престъпници във Вашингтон!
Ръце долу от Венецуела! Арестовано от Венецуела. Арестовано от Венецуела. Те нарушават работата на бизнесите, блокират улици заради Мадуро, наркобос, който унищожи страната си и помогна да наводни нашата с отрова фентанил. Това са едни от най-антиамериканските хора в тази страна, които протестират срещу премахването на ужасен човек. Междувременно, венецуелците, които наистина са живели под управлението на Мадуро и избягаха от страната, празнуват. Благодаря, господине, благодаря, президенте на Съединените щати. Чакам това от години. Как съм страдал, как са ми навредили, как са убили братята ми. Това беше ужасно, приятелко. Защото хората, които знаят как изглежда тиранията, са облегчени, че е свършила. Искаме да благодарим на Бог за Неговото чудо. На тези, които не спират да вярват, че Бог е велик. И активистите, които го защитават в тази страна, показват на Америка точно кои са те, антиамериканци. Те са врагове не само на щатите, те са врагове на демокрацията. Да, активистите се представят за защитници на демокрацията, всъщност са скандализирани от свалянето на реален диктатор, който реално потиска своя народ. Сега, забелязахте ли как същите хора, които губят ума си за тази ситуация, са същите хора, които празнуваха тази ситуация? Да, същите хора, които празнуват убийството, публичната екзекуция на човек, който е прекарал целия си живот в борба за това, свободата, са същите, които плачат за залавянето на комунистически диктатор. Сега. За някои хора това може да изглежда напълно несвързано, но за мен това е точно по сценарий за събудените хора от левицата. Когато ви казват, че са комунисти, вярвайте им. Вярваха в индивидуалните права. Този човек вярваше в отнемането на тези индивидуални права. Този човек вярваше в частната собственост, докато този човек вярваше в конфискацията на вашата частна собственост. Този човек се застъпваше за демокрация, република, която работи за хората, докато господин Авиатърс точно там, той вярва в правителство за правителството, което означава, че хората остават на заден план. И затова венецуелците празнуват, докато събудените хора от тази страна на океана губят. Да, хората, които бяха на протест, озаглавен без крале, визиращ Доналд Тръмп, всъщност застават на страната на истински терористи в лицето на Хамас и истински диктатор в лицето на Мадуро, който реално потиска народа си. Но някакси тези безмозъчни идиоти все още си мислят, че протестите им са в защита на демокрацията и те са тези, които се борят за човешките права. За да си в тази група трябва да си или безмозъчна марксистка, промитомозъчна амеба, или да целиш да подлъжеш безмозъчни амеби да те следват, за да може да заемат те местата на народи без каквито и да е права, като венецуелския досега, а ти да заемеш от своя страна позицията на диктатора Мадуро. Остава да се види какво ще се случи с Мадуро, след като го закарат в Ню Йорк, тъй като, както видяхме, кметът на Ню Йорк е на страната на диктатора Мадуро, естествено като другар комунист.